Elsa 3 Tango Golf Tango Elsa 1 November Вестър Хотел Мешко 2 Котри много шум. Не знаеш какво пее там. Чудо! Чудо станало! Кажи! Абе, ти как минава сега тук, бе? Минавам някакси. Полноси стига до четвърка, бе, приятелю. Не знам, може прохождението малко да помага, иначе репитъра много трудно го чувам. Ама, нали знаеш, че като реша да мина от някъде, обикновено минавам. Даже сега тия последните два рапорта върза четвърката. Като знам дъгата тук на Балкана, наистина, как вика вас кучеца, чудо ли е станало, кажи? То не е проблем да мина, проблем ли е да го чуя, нали, даже не съм познал и стъпалото. Тук работа с 40-50 вътре. Как вие викате там? Аз я реко, че си с некое токи по-надоле на къде криводолу из полето. Толкова меко тук никой не говори. Добре, приятел. Лек хубав ден да довърша. Тук 9-9. Как вика Данко? 9-9. Не, 9-3, чакай, 9-3 беше. О, да, верно. Точно така. Абе, не мога това... Аз винаги седам 1-1-15 по нормалното време. Още не мога да се адаптирам. Епа 1-1-15 е 2-2-15. И как? Ни така, бе. Да карам нещо междинно. Мали, спомнято, че това време ще ни изкарат алкохолици. То ни трябва да мутвам. Чао, радвам се, че се чухме. Много ми е драго, че те чух тука. Чао, лек ден. ЛЗ 2 ВК за протокола. Кажи коя тая група Перник, бе. И после, много поздрави, пожелания и тем подобни на нашите и вашите приятели. Съм го виждал персонално, не се познаваме, но от радиото от години се чуваме тук по лукавето. Как ви кадрачайте, ама аз ще го питам. Кажи ми групата радиолюбители от Перник. Кои са? Че не знаеме кои. Айде, старото минало ти го знаеш. Как вреше и кипеше. Така е, LZ1 Fox Hotel, с него двамата от СРК едно време на генерал Гурко. Имаше един Климент, фърли една стотинка на мене ФГ, на него ФХ и така. Иначе от Перник има LZ Петер, един юнак Стевчо активен, други има много с токите такива, ама аз не ги чувам, защото баири много. Става въпрос за такива старци като нас. Сериозни. С извинение преди това пред слушателите на R6 имаше един доктор тук от ветеринарен, на времето ги разпределяха и той си хареса селото, иначе от горе Силистренско и напри си тук вила и си живееше и остаря човека и го среща един и вика: докторе, как е? Как е, вика, опърдяхме го! Павката беше знаменит от старците. Абе, един по един си отиваме. Не хубав ден да довърша тук обяда. Последните 100-200 грама от бледо червеното мое лекичко на здраве. На здраве, те на R1 тук се поздравяват 7-3 и 9-3.
Викам, абе, слушай, аз ушкам се минавам за стара ламба, ма кажете какво е това 9-3, ново съкръщение. А това е на здраве, вика. Да, бе. От миналата година и аз го чух. Така да бъде. Живи здрав.